Здравейте хора, добре дошли в Ламблока. И това се пада вече четвърти епизод на Ламблок. Както ви обещах в видеото от сряда, ще продължим поредицата на Ламблок. Само да ни зададим. И ето ни тук, последния епизод направихме това мостче. И днес, значи този епизод трябва да купаем още блокове, да разширим острова и да си докарам животните, които не са много тук. От кое да започнем? От купането, може би. И къде е кокошка? Да, проблем имаме. И то е, че кокошката ни е там. Да, продължаваме, хора. Купаеме. Мисля, днес стигнем до блок 1000. И така. Се чуете за последния епизод, който беше епизод в сряда. Защо е в сървър, който и го почваме по средата на нищото. И защото с приятеля ми от видеото. Просто искахме да игра Майнкрафт, защото той много рядко игра Майнкрафт. Аз много харесвам да игра Майнкрафт, както знаете, може би. И успях да го навия да си направим Ламблок World. И просто защото нямах видео за деня. И трябваше да снимам нещо бързо, нямах време да игра на всичко на Ламблок и да си го планирам и така. Трябваше да направя нещо друго. И на него му дойде идеята да заснема видео на това, което правим в епизода. Има малко промени също в обработка, които са малко ефекти, малко повече кътване, на интрото е поправено вече без правописна грешка и нямаше някакво такива. Също и този епизод мисля да има такива ефекти, транзишъни неща. И заоткрих доста по-лесен начин да ги правя. И да. Между другото, дървото трябва този епизод да го вземам. Мислите и аз. Не, прасето ни е важно. Хора, ще купя прасето, защото имаме картофи. Не картофи, а моркови, което е доста полезно. Господин, съжалявам, но вие не ми трябвате. Да. Но това прасе ни е важно, добре, че го купихме. И да. Ще продължаваме да купаеме. И се надяваме да спане нов вилиджът с прасето ни. И кокошката още не е снесла яйце, което е, или е паднала война, което е зле, защото имам само едно яйце, което не ни е много новета. Трябват ни повече. Така. Не се надявам се, че ни дава малко повече дърт, защото не трябва слънце в стъдов. Иземте? Какво стана? На половинка съм. Ехо? Какво стана? Добре, че имаме още айран. Какво стана? Хора? Радвам се, че го хванах на камера. Но какво стана? Имате ли някаква идея? Просто си копам и в следващия момент падам във войда. Това съм убеден, че не е нормално и нямаме много храна. Да, голяма част от храната ни беше в нас, което е зле. Така и не знам какво стана. Сега явно няма да стоим върху блока. Това е гадно. В случая да не си крафнах меч, защото е безполезен. И това, което стана, е много зле. Не, че имахме нещо толкова важно в нас, освен 20 и няколко. Целени къбълстони са паднал дърт.
Да, това беше важно. Направи и беше... Хората не знам с какво да ви го опиша. Това беше ужасно. Мисля просто по-бързо да стигнем да купам тези 100 блока и да почнем с по-приятната част. За която просто ни трябват блокове. И може би щяхме да ги имаме, ако играта не ме беше долна и просто не реши да ме метне във война по средата на нищото. Имахме и половин стак дърво, малко кол, айрон, храна. Полезни неща. Да още да ги имахме. Не знае, не можеш да си представите болката описана на лицето ми в момента. Чайте, че за момент отново заснах върху блока. Добре, че не купихме нищо важно от вилиджера в момента, защото нямаше да се да го оставя в честа. Ето за това в миналите епизоди винаги се ставам нещата в честа. Един епизод да не го направям и става това. Аз вече за мен си мислих, че съм щупал някой от тези блокове и съм паднал. А то просто блока е решил да ме тролне и да ме бутне във война. Трябва ни water bucket, за да може да сложим вода отдолу, защото не се издържа. Да сложим блок отдолу, да. Не знам дали го казах, но вече не се сещам. Защо направи това, нямам идея, просто си свея какво ще стане. Дали блок ще се да седне. Само 19 блока. Надявам се, но проблем е, че едва ли ще имаме достатъчно дърт. Но в епизод няма да мина по начин, по който си го представях. Да. Но да, това не ни трябва, това го оставяме тук, това просто ще го оставя тук. Това за момента ни трябва. Това е готово всичко, което имаме в момента. Това го в инвентара ми, това в честа ми. Ще направя фермата тук по-красиво, отколкото е в оцеляването ми с приятеля ми. Там просто бързах. И да. А тук няма много материали от страна на дърт. Перфектно бих казал. Вилиджът се е спалнал. Сега ще го проверям. Само да отвърчим тук. Domain Expansion. Съжалявам дърт. Прасе. Проблем. Трябва ни 4 дърта и ASAP. Окей. Купувам го просто, защото кактусите може да са ни полезни. И да. Вие тримцата прасята. Е перфектно, ако стоите малко тук. Благодаря. А вие може да се мръднете малко. Хора, не сте видели нищо. Не бях до сега 5 IQ, да. Не сте го видяли. Който 5 IQ being. И сега предлагам да счупим това дърво. Нямам идея на кой му хрумна. Разбира се, че на мен всъщност, на кой друг, кой друг да е такъв big brain. Да сложи дървото във въздуха. Нещо. Притеснявам в момента малко с саплингите. След като счупим това дърво, отиваме
да си направим някаква малка фермичка, да размножим прасета още един път. И мисля, че епизод ще свърши от там. Няма да направим всичко, което... Бях планирал малко изненада за билдане, но ще направя някой друг път. Например, може би в следващия епизод, който ще е. Не забравяйте да го гледате следващата сряда. И да. Тези дървета са много полезни, дават много дърва. Но в същото време са и супер досадни заради всички логове, които трябва да щупите. Особено без енчант е мъчително. Между другото, да ви задам някаква въпроса. Дали бихте искали някакви видеа на сървъри като Dawn SMP, в които отново почнем да играем? И някакви подобни. Dawn SMP, Hypixel SMP също мога да игра Skyblock. Не съм най-добрия, но може паркори, мапове, Skyblock. Или... Както Skywars също имаше нещо такова, не се сещам точно как беше. И Bedwars. Така че предлагайте идея в коментарите, ако някой иска да казвам, най-вероятно. Трябва един-два човека да предложат или просто някой да иска да снимаме и ще снимам, не е проблем. Аз казвам, че харесвам да играя в Minecraft сервери и сме изгубили малко дървото. Така, това мисля да го оставим тук. Това тук. Това тук. Това в фърнесите. Това тук. Тук, тук. Как сте дошли тук? Знаете ли? Не сте видели нищо. Окей, може да се минава. Какво прави това прасе там? Кой го кара да бъде там? Не разбирам. Пак ще го закарам там. Малка феничка с потоспенцовете. И тук няма да направя както в сервера. Ще направя това с трапдорове, защото този вилиджър няма да не ми помага много. Сега, ако не се лъжа, животните трябва да могат да минават от тази страна. Да, вилиджър си едности животно и да не могат да излизат. Това е перфектно. Изчакайте един момент. И хора, обратно съм тук. След малко кратка пауза. И между другото извънката овцата реши сама да влезе там. Което е супер. Не може да ги нахраним повече. И хора, това беше от мен. Аз съм Bear Gaming и довиждане.